И те идват, Не, виж. човек, аз това не мога да го... Не мога да... Дай кашона. Боже, Браво, виж ги. Ма кой ви остави тук, бе, милички, бе? Кой, бе? Мале, виж какви са, те са целите в... Това е бяло, ама сега е Те са сиво. в нещо. Я да видим като са. Ти си комунитистач. Ти си целия в сажди. Ей, Чарко, тебе те кръстим вече. Що па Чарко? Ела тук, златничек, малък. О, Боже, Боже, Боже. Къде те остави? Те са много социални, виж как ми ближи обувките. Те къде са оставени тези, бе? Къде са? Айде, иде тук. Оле, какво тумбе е сигурно пълно с глисти. Айде. И с гранули, виж. Ой, мамо, ой, мамо. Я? Едно момиченце? Това кой? Едно момченце. Стана тук. Ти великденско яйче цели си. Да. Великденски яйца. И са съвсем бебчета. Да, и са целите в сажди. И гледам горе ли? Само да взема това. Той си да. Много такава шуга и такива клепнали остри уши. Ти си смешен. Ти си смешен. Ти си Дим. Ти си Дим, а ти си Жара. Вие имате ли блохи? Много. Имате и гурли. Имате и гурили. Имате и сладки мацунки. Как се казва? Това е Дим, а това е Жара. Дин. Дим, като Дим. Добре. Да, те са от едно изгоряло огнище. Какво беше това? Това беше Като бункер, обаче нещо са горили буклуци. запален. И те се завирали. Виж как се дърпат опашките, виж. Дим.